Премиерът Бойко Борисов отново увери, че на този етап правителството не предвижда затягане на мерките срещу разпространението на коронавируса у нас. Към момента се залага на самодисциплината по отношение на спазването на дистанция, хигиена и носенето на предпазни маски. Затова ние не затваряме нищо, напрягаме максимално медицинската система, здравеопазването. Затова 460 милиона повече в новия бюджет и за здравеопазване сме заделили, за да може да пазим психическото здраве. Защото това да сега предполагам как се чувстват, защото хората, като гледах Педро как затваря Мадрид, и нали, само си представи днес да излезем и затворим София, пълна карантина. Нали? Не ни минава през акъла, но Мадрид. И колко градове вече ги затворих. Така че това, въпреки че ние сме заявили, че няма да го правим, хората се пак ги тревожи. Гледат, виждат, главоломно се дига ръста по цяла Европа. Отново настава такава психоза, но затова е много важно всеки ден да се обясняваме. Това правим, това правим, това правим, това правим, за да може това да върви, да се работи, да преминаме през този ужас. Премиерът Борисов посети новия храм в Габрово, Свети Онумфрий Дамаскин и всех мученика в Габровски. Той бе посрещнат от свещеника в новоизградената църква. Храмът ще бъде осветен на 1 ноември.